Здравейте всички, аз съм Скай и това е началото на поредния ни влог. Както виждате, в момента съм си в стаята, седя си на стола и говоря пред камерата. Но, какво ще стане в този влог? Днес е 26 март, неделя, и утре ще бъде 27 март, понеделник. На 27 март не се учи, някои не учат, но аз ще ходя на екскурзия. Екскурзията ще се проведе в Ловеч. И там главно ще посетим Къкринското ханче. Но преди да се качим в автобуса, днес трябва да се подготвя, да си направя храна и да си оправя чантата. I wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what your feelings to say? Окей, хора, току-що спряхме за малка почивка и Алекс яде солети. В момента всички други са навън. Мисля, че до 1 час и нещо ще сме в Ловеч. По-малко. По-малко, не? Окей, до 40 минути ли казаха? Ще бъдем в Ловеч. Опа, Еди, краси са си купили бири и всяко ти не взе. Мале. Видя ли му процес, че имаше бири? Бъгам, че имаше. Ето, видя ли ги? Да. Ето ги. Чакай. Да, снимаха се. Добре. Имаме го. Стига до оградата. Оградата е изглеждала по същия начин и тогава. Там, където е в момента вратичката, тогава е била затворена самата вратичка. Той прескача, но както ви казах, той е облечен в турски дрехи и е бил облечен с потури. Потурите се закачат, той пада на земята. Сега бяхме в Къкринското ханче и сега тръгваме към Ловеч, където ще имаме свободно време. Сега ще седем да ядем и ще посетим още няколко музеи, доколкото разбрах и една крепост, така че ще се видим в Ловеч. We should be together, it's heavy weather, we're heading for tonight. You better take what you can, cause the time is right now. We only need the two of us. И така, хора, в момента сме на крепостта и до сега се снимахме за нова профилна снимка във Фейсбук. Дайте да ходим към другите. Мисля, че приключихме. Са стълби. Голяма фотосесия, голямо нещо. Ето крепостта. Катехме доста стълби преди това. Доста. Да. Не знае, че е видеоклип. Снимаме с госпожа Димитър. Няма снимка, служа, тя не иска. Давай, снимай, Чакайте. Все още сме на крепостта и до сега пак се снимахме. Я кажи каква песен измислихме. Чакай сега. Аз не спазвам правила. Да, всички сте ми в крака. Да. Това, което виждате тук е банята. Влизаме след мен. Ето тук точно, ето тук е била тоалетната. А ето тук душа. Да, личи, наистина, да. Малко е... Там е стоял човек, който ги е поливал с кофа, докато се къпят. И те само справили така.
И то всичко отива в канала, гледаме който е жилището. една Нека дупка. За един още. А тук е мивката. Да, мивката, да. И тук също стои друг човек, който сипва с кофа вода. Вана. Тук е имало къде са слагали вана, бомбички за вана. Да. Светна. Да. Тръбите се виждат. Продължаваме напред. Къде е спалнята? Ето това е Гардеробната, да. От тук се отваря това гардероба, влизаш, тук са обувките, тук са дрехите, а тук са дрехите за печалка. Спалнята. Значи влизаме, това е главната спалня, И която е доста голяма, ето точно е било леглото. Ето тук има голям телевизор. 50 инча извит. Какви 50? Те са били ценеве, да Тук е имало гардеробна само за тях. Не, баня е това било, съжалявам, обърках се. да, банята. Значи това е, тук е баната била. Ще легаш. И пак туалетната. Тук е била само Все пак вътрешна баня. Да. Това е с екстра, нали? С спалнята имаше баня. Тук като гледаме има стълбите на къде водят. Това е изхода, към който се Ето тук има отзоваваме до лодка, писмо. Какво е това? Таунан. Къчма, ядене и пиене. Мазе, конюшна за конете. За банка, да, знам. Да. Това ли беше жилището? Да. Хора до сега ядохме. Какво си взе ти? Суфле, сокоткал и сиренца. Аз си взех обичайното. Таратор с пешки хапки. Ще бъдат някакви. Другите ядох кюфтета, кебабчета. Ние бяха малко по-специални с суфлета. Сега скачваме в автобуса и тръгваме към София. В момента чакаме автобуса. От 20 минути го чакаме. Другите вече потеглиха. И господин идва. Епичните снимки. Видео. А в момента правите видео? Да. Да. Само леко, че може да се наклони. Дали ще го завържете. Намерих човек, който ни снима. Макар за кратко. Си, кога трябва да е рейса? Колко беше състезателен? Направо. В момента чакаме, качваме се в автобуса, после пак ще спрем за една малка почивка на бензиностанция. И след това се отиваме в София. Тя ще отида на тренировки по таеквондо, аз прибирам вкъщи. Не съм писала по испански. Hard play, hard. Маци, кой е вкъщи? Аз съм вкъщи. Кажи здравей, Гаши, на камерата. Така, хора, току-що се прибрах в нас и това ще бъде края на влога. Надявам се да ви е харесал. Знаете какво да правите с социалните мрежи. Можете да ме последвате в личен ми Facebook, да ми харесате Facebook страницата, да ме добавите в Snapchat. Също така може да ме последвате в Instagram, защото там доста често качвам снимки. Ето е Раши отново. И с нея ще завършим клипа. Раши, кажи чао. Кажи мяу. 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 И чао.